Изразите тайгърчета. Аз съм Тайгър Биги и мисля от този епизод вече не сте тайгърчета, а големи тигъри. И тук при мен е един мой приятел. Он е идут от Giveaway Winner. Нали така? Да. Той все още ми е на гости. И това е епизод първи от моя синглплеер. Да, почвам синглплеер. Така. И той измисли някаква песен и мисля да направя клип. Ако не ви е харесала, хейтнете го. Хейтнете, не ми пука. Само неговата песен. Днеска ще качу сигурно 4 клипа. Да, 4. И сега обработвам, за това може малко и да лагва. Имам нови слушалки, но не направих анбоксинг, тъй като слушалките нямаше какво толкова да им се анбоксва. Просто в една кутия, нито ми бяха доставени, нито даже не си струваше да правя анбоксинг, защото ги взех за 13 лева. Аз не исках да са някакви яки, просто най-обикновени стига да ми вършат работа. Тъй като старите едната не я бачкаше. Ами защо не си направиш каменна кията? Аз това ще правя, Ник. Аз не го виждам. Но вече да. Ами като си сляп. Все едно и не си. Да. И сега качвам един клип на Flower UFC. Вие ще сте го видяли. След като е качин. Вау, там ще живея. Яко място. Няма да игра за ачивментите. Първо защото... не защо не си направиш по-голяма от предишната. Човек, аз там взех само кобъл, за да си направя инструменти. Той трябва да заснемаш клипове, ако може на таблет и телефон, на последната версия. Защото там има много готин себе. Знаеш колко ми пука? Аз игра на компютър. Първо, защото е по-яка. Второ, защото поне има какво да се прави, отколкото там. Просто трябва... Даже там не може и да се отиде в Недъра. Какво е? Къде да се отиде? Недъра, ада. Може? Да, ма трябва да направиш даймонд блокове. Не. Те си готини и лесно можеш да се направиш. Да, ма на компютър е по-яка, аз стига си ми... Да, че можеш да си правиш такова. Добре, човек. Това е моя канал. И аз решавам какво да правя. Добре. Очаквайте и във втори епизод този. В никой от клиповете ми повече този да е тук. Защото може да вкара човек в лудницата. Толкова дърво ще ми стигне. Този клип ще е малко къс и информативен и искам да ви благодаря за 17 абоната. Още 3 абоната и ще тегля гивъл, и ще правя още един giveaway, но не на PMMACC, а на 3 неща. Първото нещо е... Чакай да измисля. Добре, един от вас ще спечели един премиум акаунт и двама от вас ще... Всъщност даже няма да е задължително да печелите. Ако искате, отдолу в описанието ще има моя скайп, може да ме добавите, да говорим, да снимаме, ако искате. На мен ми е всента. Винаги бих снимал с вас. Аз мен. Ти си нуб. Между другото, преди беше
по-добър, сега си бутак. Да, защото нямам време да играя и тата е сложил парола на компа. Аз не знам парола. Той не ще гледам клипа. Ако го намериш. Той как се казва? Майнкрафт епизод първи. Майнкрафт Survival. Напиши Tiger долу на Бейди. Майнкрафт епизод първи Survival. Запомни. Не можеш ли да ми го напишеш на лист? Мисля малко. Добре. Защо са ти цветя? Да си отцветиш кожената броня, ако си направиш такава? Няма. Ще си направя айрон. А и цветята са ми за банер. За какво? За какво? Добре, виждаш ли ей тази опция? Да. Цъкаш на нея и виждаш ли това? Да. Не играй на него! Идваш на ето това. Ага. Да, разбрах. Я дай да взема едно флинт. И сега няма да ми дропне. Това ни трябва ти едно такова, може да си направиш на палка. Знам бе. Човек, аз играя Майнкрафт от повече време. И я игра почти по цял ден. Крипър! Ти не знаеш ли кое ще е якото? Фу. Тая мина да попаднеш на 10 блока даймонд. Първо, Това ще стане, ако имаш мега късмет. първо няма как да намерят на такъв левел диаманти. Ти не знаеш какво е левел. Виж ли това? Да, знам какво е левел. Не ми казвай. Един път за малко да стана 100 левел. Но едно бъде. Златна баба. Първо 100 левел е много натам. Също с колко? 30 блока натам. Или ако не си в такова. Ако не спреш, повече никога няма, ще те блокирам в Skype. И какво ще стане след това? Ако искам, мога да ти спра нета. И да не можеш да играеш Clash of Clans. Не мога. Мога. Аз го играя на таба. Еми точно аз мога да ти спра нета на всичко. Кое не? Wi-Fi. Не можеш. Знаеш ли парола? Не ми е нужна парола. А как ще го направиш? Само трябва да ти видя IP адреса. Кое е IP адрес? Леле, колко си! Ми да, съм си изостанал. Не ме интересуват такива неща. Добре, аз все още нямам легло. Така че... Добре, сега ще трябва да се биеш. Нека ли... Чай, аз ако я там ще играя. Нека на хард. И какво сега? Еба си мамата. Нека... Още една. What the... What the heck? Окей, къде има зомбита? По-скоро спайдъри. Чакай и за всеки случай
Зомби. Вау, как ми наби 2 сърца, бе. Какво не вижда. Защо играеш така? Аз нищо не виждам как играеш. Изобщо не виждам. И трябва да направиш така, че луната да не ти е такава. Много е плашеща. Не ме плаши. Крипак! Паяк! Крипаяк! Измислих нова дума. Крипаяк. Крипър от паяк. И паяк яздеш. Добре, ти ще мукнеш ли? Това е моя клип, не забравяй. Да. Просто не издържам без да говоря. Как нямам стрели? Виж? Не те разбирам как го правиш това с оцеляването. Лесно. Има доста по-добри от мене. Аз за една нощ умирам. Не мога да убия даже и скели. Еми като си... Знаеш ли какво ми се иска? Ку. Нощ да съществуваше наистина в Майнкрафт. И какво като съществува? Да, съществува. А да не съществува или? Да, съществува! Мен много ме яд, че махнаха Herobrine. Herobrine са го махнали? Имам предвид са го махнали, иначе преди можеше да се спаунва. Махнали са Herobrine! Юп. Нека... Ще се разплача. Добре, аре, спри да се гавиш. Не, честно, аз се насълзих гледни. Вау. Добре, хора, той доста харесва Herobrine. Така си. Мой год. И тръгвам да откривам. И давам много леро. Честно. Добре, защо няма? Половината на Ender Dragon. Добре, аз на този survival мисля да направя нещо почти невъзможно, да не умирам. И как ще го направиш? 3 клипъра. Добре, това ще затрудни. Единия е долу. Не! Поне ти даде единия барут. Какво правиш? Добре, за малко щях да го направя. Кое? Да умра. Даже... Защо не си направиш къща? Аз първото, което правя, събирам дърво, правя си дървена кирка и дървена брадва и дървен меч. Събирам храна, материал Добре. и дърво и си правя къща. И После тръгвам да търся овце да ги отрепа да си направя легло и съм готов. Боже, че гледахте, аз бях Тайгъра БГ, вие бяхте тайгърите, вече тайгъри, а не тигърчета, тъй като вие вече сте една голяма група и скоро